Фоторефрактивната кератотомия, позната като ПРК, е процедура, която коригира зрението, изменяйки формата на роговицата. ПРК се прилага при късогледство, далекогледство и астигматизъм. Първо се поставят капки анестетик, за да обезболят окото. Не се използват инжекции или игли. След това хирургът внимателно премахва епителния слой клетки, който покрива роговицата. Компютърно контролирани лазерни импулси се насочват към роговицата, за да изменят формата й. Лазерът е предварително програмиран въз основа на направените ви предоперативни измервания. Цялостната процедура се извършва за не повече от минута-две, в зависимост от големината на диоптъра, който се коригира.